Две победи, равенство и загуба записаха четирите български отбора, които изиграха първите си мачове от втория предварителен кръг на Лига Европа. Истински фурор предизвика Локомотив Пловдив с завръщането си на международна сцена. Пред припълнените трибуни на стадиона в квартал Лута смърфовете сразиха с 2-0 словашкия Спартак Търнава. Футболистите на Бруно Акрапович изиграха много силен мач и гостите могат да са доволни, че се спасиха от по-изразителна загуба. Головете за Локомотив отбеляза капитанът Димитър Илиев. Той бе точен на два пъти от ДУСПА, първо в 38-та, а след това в 61-та минута. И двата наказателни удара бяха отсъдени за нарушения срещу Момчил Цветанов. Така Локомотив се оттегли с комфортен аванс преди реванша в Словакия след седмица. Първия матч на Локомотив на собствения дом. Това са много неща, които съпътстват и момчетата така почувстваха своето и дадаха всичко от себе си. Това е само първото по време, колкото и да, така да беше еуфорична обстановката, колкото и да е исторически матч, смятам, че трябва да празнуваме след една седмица, защото Спартак Търнава показах в първия кръг, че умея да излезе от трудни ситуации, така че трябва да отидем с мисълта, че водим само в първото по време. Трябва да отидем с мисълта за гол. Разочарован съм от играта ни. Заслужавахме да отбележим гол. Имахме толкова положение. Накрая загубихме с 2 гола от ДУСПА. Не искам да коментирам съдийските решения, защото не съм съдия. ЦСКА София също постигна домакински успех. Червените се наложиха с 1-0 над хърватския Осиек. Срещата на стадион Българска армия беше равностойна, като гостите имаха лек игрови превес, но футболистите на Любко Петрович действаха добре в защита. Гол-шедьовър на Евандро в 52-та минута дава лека преднина на ЦСКА София преди гостуването им в Хърватия след седмица. Бразилецът се разписа с силен шут от 24 метра, който се заби под напречната града. Матчът там ще е много тежък и ако не се разнем по както днешния матч, просто няма, не мисля, че ще продължи напред. А колко е важна победата, много важна мисля. Всички знаят какво стана в нашия клуб последните дни. Неприятни неща се случват. Това го имам, мисля, че във всички клубове. Но беше изключително важно днес да победиме, да покажем такъв характер и едно себераздаване. Защото мисля, че бяхме длъжни всички хора. Наистина е много голяма победа за нас, вдъхва ни увереност и имахме нужда от нея, за да ни вдъхне кураж. Нищо не е решено още, предстои ни среща реванш, но този успех ни дава сериозни шансове да продължим напред. В подобен матч трябва да се възползваш от минималните шансове. Видях пространство пред мен и реших да стрелям. Промени ли се нещо чрез официализирането на Любко Петрович на чело на отбора? Вижте, ако това... Какво мога да ви кажа? Окей, всичко е окей. Гледаме да слушаме треньорите. Все пак ние футболисти играем на терена, така че помагаме с което можем. Мислим да не сме заслужили да нас поразим. Мисля, че не заслужавахме да загубим. Играхме добре, храбро, умно. Още от първата минута започнахме в темпо от боя, впоследствие го повишихме, но получихме този гол. Той дойде от първото им точно положение и беше на европейско ниво. Те се затвориха, пазаха се добре. Получиха своя шанс и се възползваха. Шампионът Лудогорец допусна изненадващо равенство 1-1 при гостуването си на исландския Валур. Изкуственият терен, на който се игра мачът, и значително по-ниските температури в Исландия явно оказаха влияние на представянето на орлите. Домакините откриха резултата още в 11-та минута чрез Ласе Петри. Гол на Анисе с глава в последните секунди на двубоя спаси Лудогорец от унижението. Така българският шампион запазва добри шансове преди реванша в Разград идната седмица. Левски стана единственият роден представител, който допусна поражение във втория предварителен кръг на Лига Европа. Сините отстъпиха с 0-3 като гости на АЕК Ларнака. Капитанът Живко Миланов остави своите с човек по-малко още през първото полувреме, като набързо получи 2 жълти картона. През втората част кипърци на 3 пъти стигнаха до попадения, а точни бяха Джиано в 66-та, Рау в 70-та и Хевел в 75-та минута. Така тимът от Ларнака до голяма степен предреши изхода на сблъсъка с Левски, като сините имат нужда от успех с 4-0 пред собствена публика, ако искат да продължат към третия предварителен кръг на Лига Европа. Точно така искахме да държим всичко под контрол и атаки, които да ни позволят да вкараме. Мисля, че ги имахме до, да кажа, първото полувреме. За мен също повратния момент беше с оглед на тежкото време и на цялата обстановка червения картон. Имам си мое мнение, ама
не знам дали трябва да го казвам тук на всеослушание, предпочита да го кажа на живко. Мисля, че до първия гол, до 60-та минута, се държахме добре, дори и с 10 човека. Шансовете, ако бъдем наистина реалисти, ще бъде много тежко, но в футбола какви ли не резултати са се получавали. Трябва да видим първо да изиграем един друг матч и след това ще видим как ще се възстановим и как ще излезем, с какви хора. Аз посегнах за топката, нито съм го ударил, даже той ми изрита втори жълт. Какво да коментирам? За мен няма никакъв жълт картон. Ако така се дава жълт картон, 10-та минута трябва да си с червен. Хубавото е, че след два дни имаш друг матч. Ще е доста тежко продължаването за Европа. Трябва да гледаме следващия матч. Атлетите на варненския клуб Суперспорт завършиха на второ място в отборното класиране по брой спечелени златни медали от държавното първенство, което се проведе в София. Те заслужиха 4 титли срещу 5 за пловдивския клуб Актив, който за първи път е лидер в подобен тип подреждане. За Суперспорт шампионски дубъл постигна Станислав Станков, който триумфира освен в коронната си дисциплина 110 метра с препятствия и в по-дългата 400 метрова дистанция. Златни медали за варненския клуб завоюваха още Елена Митева на 100 метра с препятствия и Михаил Гаргов на 400 метра. Атлетите на Суперспорт добавиха още 3 сребърни и 1 бронзов медал към колекцията си от шампионата. С 8-те си спечелени отличия те се наредиха на трето място по общ брой на спечелените медали. Първо място в тази класация зае Дунав Русе с 11 медала. Thank you.